Здравейте на всички! Аз съм Даниел от спортен клуб по воден велосипед Sea-Bike. Днес ще говорим за нещо много важно при плуването с воден велосипед. Нарича се плавателност. Тоест, да контролираме как плаваме във водата, когато перката е приблизително на 5-10 см във водата. Има много фактори, които влияят на плавателността. Първият е самата вода, в която ще плуваме. Дали е сладка или солена. Следващият е вашата физика, т.е. какво е вашето тяло. А третият е тежестта на неопреновия костюм, който носите. Първо ще разгледаме водата. Ако плувате в сладка вода, тя е с доста по-малка плътност от солената. Солената вода е много по-плътна, т.е. ще имате много по-голяма плавателност в солената вода, отколкото в сладката. На второ място е костюмът. Има значение колко плътен е неопреновия костюм и дали е цял или къс. Също така има значение каква е структурата на тялото. Колко мускулна маса имате, дали сте мъж или жена. Жените имат малко по-голяма плавателност от мъжете, тъй като има разлика в структурата на телата им. Какво правим сега? Ако перката ви се подава над водата и започнете да местите поплавъка напред, а тя е изцяло отгоре, за да осигурите безопасността си, местите поплавъка ето така и го затягате. Така се задържате във водата и плувате. Ако изобщо не се подава от водата, губите повече тяга. Затова го разхлабвате малко и леко го местите. Правите това малко по малко, докато стегнете отпред. Ако поплавъка е отпред, а вие продължавате да излизате над водата, това, което трябва да направите, е да отстраните този малък пръстен. Ето, махаме малкия пръстен и започваме наново целия процес. Разхлабвате и плъзгате до долния край. След това започвате отново. Плъзгате поплавъка напред, докато достигнете тези 5 см под водата. Ако го придвижите напълно напред и все още не успявате да постигнете това положение, тогава се налага да отстраните предната част на перката. Разхлабваме ето това. Отстраняваме перката. После махате тази част. Махате една част. После го поставяте обратно. Връщате перката, затягате. Започвате процес отново. Разхлабвате поплавъка. Връщате го назад, отново започвате да го местите напред. Ако стигнете най-отпред и перката продължава да се подава отгоре на водата, премахнете тази съвсем малка част, която е вътре. Знаете, че има две части. Ако след това установите, че плувате много надълбоко, започнете да движите поплавъка назад, докато стигнете перфектната позиция, при която сте напълно хоризонтално във водата. След като откриете това хоризонтално положение, вече ще знаете как да нагласяте своя воден велосипед по безопасен начин за плуване в басейн или в открити води. Ще знаете каква тежест да добавите, ако сте в сладка вода. Ще трябва да удължите поплавъка, да добавите повече плавателни части. В друг тип вода ще трябва да отстраните части. Същото се отнася и за неопреновия костюм, който носите, и за структурата на тялото ви. Всеки е различен и трябва да съобразим това при подготовката на вашия воден велосипед.